Bravo!
Está bien, maestro. ¡Ay, ay! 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 ¡Ay,
Да. А, добре. Е, като се прибера до вечера, че аз снимам тук футбол, аз се видим до вечера. Добре. Не, не. Да, няма проблем. Мерси много. Аз ще се видя. Да, ще се оправим. Мерси много. Gracias.
Sedmi,
Thank you.
Ah, baixa é acordar, máximo.
Thank you.
И така, за септември, на вратата Иван Василев, капитан на отбора, пред него с номер 2 Александър Тодоров, 3 Иво Димитров, 4 Иван Арсов, 5 Слави Косов, 6 Теодор Пелнейски с жълт картон, 7 Октай Хамдиев, 8 Иван Гюров, 9 Владимир Николов, 10 Христо Пиров и 11 Галин Стоянов. За отбора на Черно море ще наблюдаваме с номер 26 Иван Дичевски, вратар на тима, с номер 2 Йордан Радев, 4 Георги Топалов, 6 Виктор Попов, 17 Александър Георгиев, 19 Данаил Димов, 21 Мартин Минчев с жълт картон през първото полувреме, 32 Мартин Дичев, 39 Антуан Вълчев, 81 Александър Стефанов и 91 Петър Луцов. Главен съдия на двубоя е Радослав Диженов, асистират му Георги Стамбулджиев и Николай Чакъров и тримата от Пловдив. Четвърти съдия Никола Атанасов от Велико Търново, делегат на Българския футболен съюз Александър Петков, също от старата българска столица. Thank you.
Thank you.
Да. Сенегал, ты? Сенегал, да? Деми, там ты? Там. Сенегал, play. А, Thank you.
59-та минута на двобоя, още една смяна в състава на Черно море. Играта напусна Данаил Димов с номер 19, заменен от Тугай Недже. Тугай Недже ще наблюдаваме с номер 11. Thank you.
Vai, vai, vai!
Ne znam.
Ai!
Samo sa njim se moj. Samo sa njim se moj. Samo sa njim se moj. Ja sam ne. Tu se da peruka za vrata. Moje dine je kaj drama, je? Stevčao. Dine je kaj drama. Ivan Asov.
Oh,
се отбора на септември Владимир Николов. Видяхте, уважаеми зрители, 4 минути добавено време на днешния финал. Финал Купа Български футболен съюз юноши старша възраст.
И сега започва момента на награждаването.
Ангел Стойков, Жилкич и със сребърните медали в Дебето от Черно море. Важна още веднъж аплодисменти за тях. Те дадоха всичко от себе си на терена на стадион Ивайло. Тренерският екип на Септември също получава своите медали. Всеки момент и капитана на тима Иван Василев и неговите съотборници ще дигнат купата по арена им днес, печелена от Георги Лицов. Аплодисменти за носителите на купата отбора на Септември София.